какво става, хора? Неща ще снимам. Ето. Това е моят град, също е моята къща. Аз почти нищо не съм направил, само съм направил моята стая. Ето, хора, вземи. Хора, чакаме. Айди, бейби, кога включите нещо? И хора, ето сега ще бъде моите герой. Ето. Ама това е моето гадже, не го смятам. Ето това е моят герой. Това е моята стая, направих я. Нали много готина, хора? Ако ви хареса моята стая, слагайте лайкове. Извинете, хора.